Ма на мен никой не ми е казал, че зад мен е стоял Пеевски, нали така? Докато за теб го казват, това е разликата. Напротив, цяло лято зад вас говореха, че стои Бойко Борисов за тази телевизия. Сега всички говорят, че зад вас стои Делян Пеевски. И за други телевизии така говорят сега. A few moments later. Имах лична среща с господин Борисов. Разбрах от него, че имам номинация от структурите на партията. Аби не знаех. И помолих за време да помисля. Получил съм уверението за това, че ще имам възможност самостоятелно да вземам решенията си. И за други телевизии така говорят сега. ¡Ay, que se muera! ¡Que se muera! ¡Con los dos sacos de arroz!